Абсолютно всички Иван Желев са доволни със спортистове, първо мнението ти за мача там. Първо да благодаря на всички привърженици на Берое и на домакините от Велико Търново, които подкрепиха отбора в тази важна среща. Относно мача, мач с доста голямо напрежение, в който мисля, че ние се, макар и малкото време, което имахме, се подготвихме, така да се каже, доколкото можахме, разузнахме противника и успяхме да победим. На какво давате спада на играта ви през втората част? Спада в играта на много неща. Най-вече това, че момчета първото по време доста така се вложиха. Времето е горещо, в края на сезона сме, нормално да има и някаква умора, която да се отражи. Най-вече, може би, на напрежението. За малко неприятен дебют за вас начало на Берое, но все пак успяхте, вие как видяхте момчетата мотивирани? Мисля, че го казах. Как неприятен, какъв смисъл неприятен. Еми за малко да изпад, да ви отбележат гол. Те го отбелязаха? Да, те го отбелязаха. Еми имаше нарушение. Да, еми, докато има нарушение, е нормално да има и гол. Мисля, какво да направим? Колко е важен според теб тази победа за Берое и за това да запазва отбора място в Елитната група? Със сигурност е важно, защото клуб като Берое заслужава да бъде в елитната група на страната и е важно, да. Важна победа. Може би по-важният въпрос, какво е бъдещето тук нататък, тъй като имаш проблеми доста сериозни. Да, важно е бъдещето и в следващите дни ще стане ясно какво е бъдещето. Аз не мога да бъдещето не зависва от това. Thank you.